третия ден, в който тествам Galaxy S6, и сме се събрали с приятели да хапнем нещо, преди да идем да разпуснем някъде в края на седмицата. И след като приключихме вечерята, решихме да се подгреем с някое друго парче. И също така да изтестваме и звукът на новото Galaxy S6. Както виждате, въпреки малките говорители, галактото, звукът е доста силен, а също така е добър.